Не всеки ден попадаш на млад талант, който реагира добре и на натиск, и на време. Точно като този детски матрак, създаден за възраст от 2 до 14 години с 4 различни зони, които се въртят докато детето расте. Това е Junior. Проектиране с въздушни канали и мрежа с борд за свободна циркулация на въздуха и против задържане на влага в матрака. А текстилът с технология 37,5 е революция. Съдържа минерални частици от японски вулканичен пясък, които улавят влагата, регулират температурата и поддържат идеален микроклимат през цялата нощ. Тази комбинация създава суха и прохладна среда за сън на детето, подпомага правилното развитие на костната система и осигурява дълбок, непрекъснат сън, точно когато растежът е най-активен. Защото знам едно – децата се въртят повече и от мен преди старт. Детски матрак Junior от продуктовата ми колекция SciSleep. Създаден за по-добро утро. Избран от мен Ивет Лалова.